гледаме тук е новата Motorola Moto Surf A3100. Първия Windows Mobile Professional телефон, т.е. телефон с тачскрин след MPX-а, който беше малко беше показан в 2004-та. Както виждате, сравнително малко телефонче. Ето сега ще го сравним. Само да намерим къде е с моята Omnia. Ето, до Omnia-та. Общо взето изглежда доста по-малък. Пак, ето виждате Omnia-та, металното отстрани, металната лента, Motorola метална лента. Общо взето, като цяло няма кой знае какъв innovation, да няма нищо ново. Има тракбол долу, съответно с който може да се скорелира. И два бутона. Бутоните общо взето доста неприятно се натискат. Надявам се, че са просто, че е просто прототипи. Но както повечето други компании, отгоре са сложили над стандартния ос, са сложили техния customization. Ето го стандартния хом. И съответно, когато отидем някъде, ще влезем. Да, ще влезем, но няма да влезем в момента. По принцип влизам в стандартния Windows Mobile. Това е Weather апликацията, това е favorite, в смисъл любими хора, с които можеш да се обадиш. Съответно това е favorite апликации, които бързо можеш да бъдат пуснати. Това го видяхме, това е Home, това е RSS feed-ове, които могат да се гледат. И само секундичка. Интернет шоткът, с където може да се влезе. Като цяло е GSM телефон, Quad 4, поддържа всички частоти GSM, съответно 3 UMTS-а. Съответно, тая очаква се още 2-3 месеца да бъде представен. GPS като функционално, защото зато си има абсолютно всичко. GPS, 3.30 мегапиксел камера отзад, LED светкавица, общо взето всичко. Скрина не е нищо специално, не е кой знае колко брайт, доста ще е рефлектив на слънцето, доста ще отразява светлината. Това е общо взето Motorola Surf A310. Втория моторолски Windows Mobile Professional телефон.